Един момент. Ето това е английската закуска, това е тоста с авокадо. Доста приятно. Искам да има и авокадо. Направете някакъв микс, in the mix, бекон, Ако искате, авокадо. може една английска и един тост с авокадо. Тост, какво ще рече? Те са две филийки с авокадо и с яйца. Филийки, някакъв въглехидрат сутринта. То е пълнозърнест хляб. Да, супер. Нека да бъде това. Добре, значи една английска и един тост. Да, ще абсорбирам всичко, предполагам. И пак има яйца в тоста. Да, И в английски. да. Тост и английска. Веднага, рапидо, да. Нещо за пиене желаете За ли? пиене сода с лимон, аз съм абсорбатора с сламка. Две соди с лимон сигурно трябва да бъдат, ако ще са от тия малките кинли, зелените. Добре, две содички. Да, Ладно. това е да. Това да го взема ли или да го Това го вземете. Ако имам нужда от още нещо, сега ще го уведомя. Аз съм рекламно лице на Under Armour и така нататък, което вас не касае в момента. Да, чакаме закуската. Добре.